С военни почести тържествено бе отбелязана 100 годишнината от построяването на паметника чешма в село Дрангово, която през април 1916 година е осветена лично под ръководството на полковник Борис Дрангов. Чешмата е в памет на загиналите български войни от 5-ти пехотен македонски полк от 11-та македонска дивизия. Честванията пред военния паметник чешма започнаха с преглед на строя от началника на отбраната на Република България генерал-лейтенант Константин Попов. Българската армия е полковник Дрангов, идеалист, вярващ в България, готов да даде живота си. 100 години след освещаването на военния паметник, неврокопският митрополит Серафим извърши повторно освещаване на този скъп символ Дрангова чешма. Аз истински съм щастлив от едно. На 16 април 16 година, в 10 часа сутринта, Дрангов, Жостов, ако щете Златарев, освещават чешмата. На 16 април 2016 година ние показахме, че България е жива. На водосвета на чешмата паметник присъства и Райна Дрангова, внучка на полковник Борис Дрангов. Аз съм много трогната от това тържество. Все пак са минали 100 години от освещаването на чешмата и 99 години от смъртта на дядо ми. И тук малко така в ушите ми прозвучават стиховете, че много имена и вечна слава годините без жалост ще изличат. И че историята изличава лесната слава, но славата на хората, които са дали живота си за България, остава. От дете съм закърмена с този дух. От дете си спомням мисли на Дрангов, които моя баща ми е казвал. И така днес си припомних една мисъл. Смъртта не е страшна, защото е сладко да умреш за България. Чешмата е построена за един месец през 1916 година в памет на 98 убити в сраженията при Удово и Богданци по време на Първата световна война. Местните хора с сълзи на очи си спомнят разказите на своите предци за Борис Дрангов, полковник на 5-ти пехотен македонски полк. Нашето село си гордееме с тата чешма. Дете съм била, съм носила вода от нея. Има Дрангов, има ляп. По буките е турвал, войници са турвали писма. Има Дрангов, от се е грижил за войниците много. Съм слушал приказка за него и казвал, празна раница не пази граница. Това, което тук почувствах, топлината, за първи път толкова много хора, за първи път ученици и деца да поднасят венци на този, който те трябва да следват. Венци и цветя пред Дрангова чешма поднесоха стотици родолюбиви граждани, военни, депутати, представители на училища, читалища и неправителствени организации.